Онзи ден на протеста нещо се преобърна. Хиляди хора се стекоха по улиците. Не бяхме виждали такова нещо от години. И това не беше някакво чудо. Това беше резултат от хиляди индивидуални решения, които взехме в онзи ден. На хората, които станаха рано сутринта, хората, които тръгнаха от работа и се насочиха към площада, на хората, които оставиха семействата си вкъщи, дори на родителите, които видях по улиците с пеленачета на техните рамене. Това беше техния избор. Да спрат да чакат. Да спрат да се надяват, че някой друг ще го свърши вместо тях. И просто да се яват. Да отидат. Приближавайки се към Сердика, улиците бяха опустяли. Нямаше много хора и в първи момент се зачудих дали въобще това е сериозно. Но в далечината се чуваше един грохот. Едно леко напомняне на нещо величествено. Колкото по-близко отивах, толкова по-гъста ставаше тълпата. Изведнъж започнах да чувам звука на вувузелите. Ушите ми започнаха да се изпълват от гръмкия вик на хората около мене, който се получаваше като вълна. Започваше от едната страна и продължаваше по всичките площади и по улиците във всички посоки. Гръмки, оглушаващи викове, с желанието да направим някаква промяна. С желанието да спреме скапаната несправедливост, която ни мачка от толкова много време. Нещо, което ми направи истинско впечатление и осъзнах в този момент, беше, че там нямаше разделение. На площада за първи път видях хора, които са заедно с една и съща цел там. Нямаше значение вкуса им за музика, нямаше значение от кой квартал са, какви са им личните интереси. Там всички бяхме единни, бяхме силни заедно. Индивидуалният избор на всички хиляди хора в онзи ден и в дните, които ни предстоят, ще са от огромно значение за това да върнем народа ни към едно величие, което е било някога. Защото дълбоко в нас се таи едно ново време, едно ново хилядолетие. И е време да хванеме нещата в свои ръце и да продължим напред като един единен народ.